Здравейте, приятели! Правя едно видео за линейния сифон. Ето тези изкосявания, тези рязове деца е тук. И в другите посоки се пилят, правят се. И един така съвет чисто човешки, като искат от вас нещо такова, и купете си инструменти и си смятайте труда, защото това нещо не е никак лесно за направа с ръчен инструмент. В смисъл не става толкова прецизно. По-трудничко става. И мой съвет човешки, купувайте си качествени инструменти. Иначе, ето, флексове трябва да имате няколко флекса. Един е за пилене, един за рязане, един за по-дълбоко шлайфане и един, който липсва, но за сега да му слагаш коронки за отворите. Тъй че желая много здраве и успех на всички!